Древните траки са били известни като едни от най-добрите учители. Дори Платон пише за лекарите на Залмоксис. И то пише по един такъв повод, че за да се лекува един човек и да е здрав един човек, трябва едновременно да се лекува и душата и тялото на този човек. И материалното и духовното трябва да бъдат в едно равновесие. Спокойно мога да кажа, че ние българите, които сме един от най-болните народи, за съжаление, сме нарушили категорично това равновесие, както в духовната му част, така и по отношение на нашето тяло. Но ако за добрите помисли, за да сме здрави, можем да се грижим ние, хората, които се занимаваме с наука, или хората на изкуството и на културата, то за лечението на тялото, освен добри лекари, трябва да има и добри лекарства. И тези лекарства да са на съвременното научно ниво. Науката прави каквото може, произвежда тези лекарства и всеки един от нас, който има нужда от тях, би трябвало да има спокоен достъп, да мисли за равновесието между душата и тялото, а не как да достигне до това лекарство, дали той ще го получи на време, в деня, в който трябва да започне да го пие. Позволявам си да апелирам към всички, от които зависи, да направят така, че възможно най-добрите лекарства за профилактика и лечение, не само на тежките болести, но дори и на една хрема, да са достъпни за българите, защото в края на краищата ние сме тези, които произвеждаме. Произвеждаме материални блага, произвеждаме духовни блага. И държавата съществува, защото сме ние българите. Тя без нас просто няма да бъде.